И така, ето това е този неделен въпрос, който сега ще слушате заедно с нас и ще коментираме. Смятате ли, че мъжът на първа среща трябва да носи цвете или подарък? Преди години това си беше задължително, вече не е така. Жените, как поглеждате на един такъв мъж, който донесе цвете или подарък? По някакъв начин променя ли отношението ви това към него? И съответно пък мъжете, правейки такъв жест към жената, имате ли някакви очаквания след това? И така, направихме един лайв, който беше изключително интересен. Така, доста коментари на тема дали мъжете трябва да носят цветя на първа среща или подарък. И съответно сега ще прочета някои от коментарите и ще ги дискутираме заедно с моето подкрепление Биби, както обявих в сторито си. Значи, поводявам по жена, която показва достоинство и женска гордост. Направо започвам да трепера за такава жена. Това е много интересен коментар. Все пак аз съм отговорила вече на този коментар с не са ли всички такива жени? Жените не станахме ли прекалено горди, самостоятелни и нямащи нужда от мъжката подкрепа? И всъщност мъжете не трябва ли да ни покажат, че все пак ние сме нежните създания и имаме нужда от тази подкрепа? Много е хубаво, когато една жена е горделива, но това не върши работа постоянно. На 2 срещи носех цветя и бяха изхвърлени, ако има следваща без цветя. Това го коментирахме и в TikTok. Определено, когато правиме жестове и те не са оценени, съответно ние си взимаме като обица на ухото и това нещо си го носиме в следващите ни срещи и не правиме повече тази грешка. Смятате ли, че не трябва следващите хора да страдат за това, че нещо не се е получило от предишни срещи? Защото хората в крайна сметка не са еднакви. Нали, това, че 2 пъти се е получило така с цветята, не означава, че на 3-тия път носейки цветя, човека няма да ги оцени. А по-скоро може би, че този човек би оценил цветята, но не би оценил това, че ги няма. Защото го има и този вариант. Цветето е задължително, са писали. Има и коментар, случвало ми се да изгоня една жена, защото ми предложи да се кача в нейния апартамент след първа среща. Това вече си зависи от настроението. Със сигурност, ако една жена е предразположила мъжа и тя го покани да се качи в апартамента, не смятам, че ако всичко е било наред, мъжа ще си тръгне и ще откаже, камо ли пък, че ще я изгони. Това е много рядък случай. Много рядко се случва мъж да се тръгне по принцип. Да откаже. Да се качи в апартамента. It's not good. Извиняваме се, но поради техническия проблем, следващия път, когато направим неделния въпрос, което по принцип е моя рубрика в TikTok, когато направим неделния въпрос и се включим отново в YouTube, тогава ще направим и коментари относно всички хора, които са ни писали, защото просто в момента няма това как да се случи поради техническата ни неграмотност с YouTube. Така че, мили хора, приятна неделя. То може би вече е понеделник. Приятна седмица! Приятна седмица и до следващата неделя! Обичайте се! Чао! Чао!